Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го след победата на Левски на Тарда в Кърджали с 3-0. Трети пореден успех на сините. И дай Боже, серията да продължи след дългата пауза, която предстои за националните отбори, която може би идва в възможно най-неподходящия момент за Левски. Точно когато отбора вече набра инерция, трети пореден успех, общо 5 мача без загуба. Предстоят едни 3 седмици, в които само можем да се надяваме, че сините няма да излезат от формата, в която навлязаха. Ще продължат да играят по същия начин, да се подобряват дори и да продължат с тази серия от успехи, след като приключи онази кошмарна поредица от 11 поредни двубоя без победа и след първия успех, който сложи нейния край, тогава се пожелах да Левски да навлезе в една друга серия от вече от победи. За сега това се случва трета поред, но след подновяването на първенството предстои доста тежка програма. Първият двубой още е столично дерби с Локомотив София, след това следва матч с ЦСКА София. И въобще до края на матчовете от редовната част на сезона, долу-горе има едно домакинство на септември, което би следвало да се окачестви като по-леко, макар че лесни мачове няма и в това вече се убедиха всички. Едно домакинство на Берое, но Берое в никакъв случай не мисля, че е отбор за подценяване. Два мача има с Пловдивските, Ботев и Локомотив. Така че наистина може би тая пауза едва в възможно най-неподходящия момент. Ако Левски беше продължил да играе всяка седмица и показваше тази форма, особено която показа днес срещу Арда, може би феновете на Левски трябваше да бъдат малко по-спокойни за представянето на сините, отколкото след тази пауза, защото за 3 седмици всичко може да случи. Както отбора може да подобри играта, така и някои футболисти могат да загубят формата си. Точно в момента това би било крайно неприятно, след като Рикардино се отпуши, Роналдо прекъсна голова суша, Уелтън прекъсна голова суша. Днес специално Филип Кръстев за мен беше господар в средата на терена, изключително силна игра. Петрис все по-добре и по-добре играе, след като дай Боже да са приключили всъщност проблемите му с контузии. Крилата бяха изключително активни днес в Кърджали. Андриан Краев е изключително стабилен в центъра на терена. Защитата наистина свърши разкошна работа, след като Арда в последните три домакинства отбеляза 9 гола, т.е. по 3 средно на домакинство. Днес нямаха толкова положения пред вратата на Пламен Андреев. Не голове, положения нямаха толкова. Сега всъщност не се сещам и за нито едно, като всъщност имаше един удар през първото полувреме, ако не се лъжа, на Радослав Цонев, който Пламен Андреев избива в корнер. И през втората част един изстрел от пряк свободен удар отново на Ради Цонев, с който Пламен Андреев също се справят. Общо взето това е, например, виста, което се сещам като положение за домакините. Така че наистина страхотна игра в фаза защита за Левски. Тук, разбира се, не трябва да включваме само защитниците, а и целият отбор, тъй като, както е добре известно, защита започва от нападението. Много ми се искаше наистина да няма точно по това време пауза, но уви такава е програмата. Това, което следва да отбележим, е, че Левски най-накрая вкара и Дуспа. Ивелин Попов е изпълнен по безкомпромисен начин. Та се сложи край на тази негативна тенденция Левски да изпуска Дуспа, защото
в един момент изглеждаше безсмислено да се отсъждат 11 метри наказателни удари в полза на Левски, тъй като просто се изпускаха. Дай Боже, видяхме през седмицата, че тренират усилено до спи по време на тренировките. Дай Боже да има ефект и вече при отсъждането на ДУСПА да има кой да я реализира. Явно, че след като сега Ивелин Попов успя, най-вероятно за напред също той ще продължи да ги изпълнява, поне докато не сгреши, пък дай Боже и да не бърка за напред. Наистина Левски изключително много ми харесаха, много приятна игра, настъпателна, с мисъл, с идея. Просто не виждах начин, по който може този мач да не бъде спечелен. И след добрата серия, както вече споменах, три поредни победи и общо 5 мача без загуба, Левски преди изиграването на битката за Пловдив зае четвъртото място и е на 7 точки от третия ЦСКА 1948. Та може да се каже, че Левски е в изключително добра позиция за атака на местата, даващи право на участие в европейските клубни турнири. Нещо, което след онази ужасяваща серия беше поставено под въпрос. Дори аз в едно от преданията казах, че може би трябва да се преориентират целите, имайки предвид... Еми нещо, по принцип съм все оптимист. За това го казах дори аз, защото в принцип... Това беше въпрос на време. Винаги съм оптимист, но след такава кошмарна серия... На време беше сега, значи нека си бъдем сега. Знаеш, може да представя сте какви съм, но... Не обичам да говоря неистина. Борен в нито един матч не беше надигран, това е истината. Не беше наистина. Въпреки загубите, въпреки 1000 равни матча. И в цялата тази поредица, в интересен, естествено, той имаше един единствен слаб матч. Но така или иначе, то като тръгне на криво, не се знаеш кога ще приключи. Тогава аз помислих, че може би е по-добре наистина да се преориентират целите за седмото място. Но ясно е, че с старши треньор като Станимир Стоилов това няма как да се случи. Целите винаги ще са възможно най-високи според моментните възможности на отбора. Така, победи 3 и серията да продължи. Не съвсем. Ми, дай Боже, поне следващите два мача да бъдат спечелени. Не съвсем. Сонко Сундберг, между другото, който е наистина цар в защитната линия, в края на мача с Арда се изкара жълт картон, така че той пропуска столичното дерби с Локомотив, но пък ще бъде на линия за мача срещу ЦСКА София. Какво? Що? Много съмнително ме погледна нещо. Не, бе. Нека бе. Нека до 30 хиляди души. Да стане празник. Дай Боже да е хубаво времето. Би трябвало да е хубаво вече от април месец. Като каза, би трябвало да е хубаво времето и дай Боже да стане празник, да се сетих сега и за още едно нещо. Ето, точно това, което Станимир Стоилов му фана пяна устата да говори. И ето, оправда се. Терените се подобриха и Левски заигра в футбол. Добре. Няма блъскане, няма ритане, няма кюскане на топката. В този контекст е добре да кажем, че той е и поощри думатините, които... Похвали ги напълно заслужено, да. И ги посочи като пример за клуб, който иска да развива футбола, който е радващо. Абсолютно, да. Абсолютно заслужени похвали за Арда. Наистина, дай Боже, колкото повече такива български клубове има, не отбори, клубове, които се стремят към европейско поведение и без да правят тънки сметки и някакви тарикатуаци, толкова по-добре ще бъде за самия български футбол. А това да не полееш тривата, защото Левски или някой друг има ли по-бързи футболисти и да им отнеш това предимство, това е смешното. Той един е от гости в телевизионното студио, като той е несериозно. 21 век ние да говорим за терени и за такива неща, че не са поливали. Не е несериозно, не е смешно, не знам как да го определя.
И ми се ще... В този контекст съм искал да мъкна нещо. Наскоро четах една подробност в английската лига. Задължени са всички клубове, те са 16 дивизии, до 12-та дивизия да имат електрическо осветление на стадиона. Еми, ето ние съвсем наскоро въведахме тази иновация, само че само за първа лига. До 12-та дивизия там е. Така, нека се върнем пряко към Левски. След наистина хубавите изяви на футболистите, след като отбора пак пое нагоре чисто спортно-технически, като игра, ако щете, макар че за мен лично, да, Жоро Дилка при малко, дори в онзи период Левски не беше надигран в нито един двубой. Но сега вече да кажем, че и материализира превъзходството си над останалите отбори. Та, след като вече се отпуши спортно-технически, взеха се трупат точките, много ми се иска да имаме още една добра новина, която за мен ще е възможно най-добрата. По-добра от всякакви точки, титли и купи на този етап. А именно силните фигури на Герена да седнат и да се разберат. И на предстоящото общо събрание... Те са всеобщо известни. Станимир Стоилов, Ивайло Ивков, Наско Сираков и генералният спонсор, най-вероятно в лицето на Мило Борисов. Защото през седмицата при някой ден имаше един други силни фигури. И до там ще стигнем, но наистина да седнат преди общото събрание, да седнат на една маса, да си кажат кривиците и да поем наистина отново нагоре и като отбор, и най-вече като клуб. Защото и ние след на трибуните на стадиона на Арда бяха и Наско Сираков, и Иво Ивков, но не бяха един до друг, което не е добър сигнал към феновете на Левски. Има нещо пък метна една интересна така интересен израз, казва Мари, че Наско Сираков му казва, че има юбилейен матч. Да, което означава, че поне Наско... Наличие на комуникация. Именно, това... Изпревариме, това ще я кажа, че поне между Наско и Мари има диалог. Комуникация, нали, е добра новина, то е нелепо малко звучи. Но и в крайна сметка пък и в нито един момент нито Станимир Стоилов, нито Иво Ивков са казвали, че има някаква намеса, чисто спортно-техническа в работа на Станимир Стоилов. А и то ще е престъпление просто, ако има такава. То не е несериозно, то си е директно престъпление и естествено, че няма да го допусне. Да, ти спомена пресконференцията на Сдружението Левски на левскарите, които призоваха за оставки на... Тоест на оставки на Иво Ивков и Станимир Стоилов, ако се окаже, че те лъжат относно постъпилите оферти за футболисти на Левски, и Наско Сираков да депозира акциите, тъй като той не е служител на клуба, няма как да си подаде оставка, да депозира акциите си в клуба, ако се окаже, че той лъже. Сега изобщо тук не искам да влизам в някакви дребнотемия, защото се правиха след това сметки, след като и Иво Ивков показа офертите. Едното било 1,7 милиона първоначалната оферта, за края в 600 хиляди, пък 2 милиона и 300 не правили 6 милиона, т.е. Наско бил прав. Той самия Мариука, нека това са споровете. Дали има оферти за 5 или за 7 милиона в Левски? Нека това са споровете. Аз не само не искам нито оставки, нито депозиране на акции. Аз това, което искам, съм казал многократно тук. Единство, защото за мен най-точните хора за Левски са тези тримата. Убеден съм, че Левски няма да намери нито по-подходящ президент,
нито по подходящ изпълнителен директор, за старш треньор да не говорим. Не казвам, че Станимир Стоилов е най-добрият треньор в света, но мисля, че най-добрият за Левски. Ивайло Ивков, професионалист до мозъка на костите си, също болен левскар. Наско Сираков няма нужда да коментирам какво означава за Левски в исторически план. Не трябва да е болен левскар. Ами за клуб като Левски, според мен, да кажем, че не е задължително, но е препоръчително и е един огромен бонус. Не се разболее, тежко. Неуместни вметки. Нека малко да спрем, стига с твоите тиради сега. Еми, тиради, ама... Да разведрим обстановка. И аз сами искам да спрем с тия тиради. Да разведрим малко. Да, както ние еднократно закал, да излезат Наско, Мари, Иво, рамо до рамо. Както се казва, историята помни такива пресконференции на тримата, да си дадат ясен сигнал към левскарската общност и да си поем, пак казвам, освен като отбор и като клуб, нагоре. Аз обаче задам един въпрос, разбира се, касаещ част от левскарската общност. Дали една определена част го иска точно това? Жоро, аз мога да говоря за себе си, това е времето, в което ние с теб си изказваме мнението. Аз оставам си впечатление, че като че единството не устройва така една част от безоточнено която. Само мога да се надявам и да... Само с такова усещане, не казвам, че е така. Казвам, само мога да се надявам и да вярвам, че това не е така. Аз не вярвам някой обичащ Левски да не иска единство и то е ясно, че Левски е силен, когато е единен. Бяха поискани оставки. Ако не едните, другите. Ами, Жоро, той... Ултимативен тон. Значи той... Председателя на сдружението Димитър Костадинов точно ясно го каза, че феновете на Левски не могат да следват лъжци. Морала левскарския не го позволява. Ясно, това се преекспонира безумно много, дали са 5 милиона или 4 милиона. Точно това казах и аз преди малко. Че това е безумно. Сега седнем да ваем калкулаторите и да смятаме 4 ли са, 6 ли са, 7 ли са. Да приемем, че и двете страни не са казали съвсем истината, нито са 6 милиона, нито пък ние като да е нямало оферти. Макар че Наско Сираков се каза, не са постъпвали оферти за 6 милиона. Нали? Но да приемем, че и двете страни не са казали истината. Крайно несериозно. Естествено, че е несериозно. Ние вместо да се радваме, че има такива оферти, след като до ония ден е нямало за да не вземат футболист без пари, вместо да се радваме, че има такива оферти и вече смятаме какво може да се постигне, кой може да се проведе без да се отрази това на спортно-техническата част. И ръководството да седне заедно и да обмисля всякакви варианти. Ние се караме сега, имало ли за 6 или е нямало за 6, ми е било за 5. Добре, така. Така. Нека дай Боже да има единение до общото събрание и аз лично се надявам да няма оставки, напуснали, защото пак казвам за мен това е страхотно трио, което може да изведе Левски наистина на друго ниво, в друга орбита, дори и без тъй наречения бащица.